Поканили сме академик Стефан Владиничаров да си говорим по темата 150 години Българска академия на науките, какви са предизвикателствата и най-новите постижения на най-старата научна институция в България. Сега ще разберем. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря ви много, че приехте поканата ни, академик Владиничаров. 150 години БАН. Какво си заслужава да бъде отбелязано на този юбилей? Първо, нека да си помислим за хората, които са основали книжовното дружество. Това се е случило 1896 година. В същата година, в която в Букурещ се създава Българския революционен централен комитет. На следващата година се създава Българската екзархия. Много ми се иска на подрастващото поколение да се приказва по-често за тези българи, когато ние сме нямали държава. Как са достигнали до идеята, първо, политическа независимост, второ, образование и наука, което е вкарано като основи в Българското книжовно дружество, и накрая Българската църква. Какво са направили тези удивителни личности? Почти измената на всичките от тях ние добре познаваме от учебниците по история и от различните книги, в които са описвани като герои. Голямата задача, която стояла пред тях, и те са си я дефинирали много добре, ако погледнете картата на Българската екзархия и видите на колко места из Балканския полуостров има български етнос. Нещо, което да спои този етнос, е български език. И те са си поставили задача да направят така български език, че той да отговаря на изискванията, които има по това време за език. И са подбрали няколко много добри метода за това. Първо са решили да се изписват думите по произношението, което има. И второто нещо са решили граматиката да направят, като вземат примери от разговорния език. И наистина в рамките само на едно 10-15 години е успятно вече българският книжовен език да бъде сложен пред българите. Академик Воденичаров, ето казвате, че още в края на 19 век в България е имало осъзнатост, че освен политическа независимост е трябвало да има и църковна, трябвало да има и развито образование и наука. И наука. Такава осъзнатост виждате ли в момента в обществото ни? Аз само ще ми позволите да цитирам част от устава на Българското книжовно дружество. Каква е задачата на Българското книжовно дружество? Да разпространява всеобщото познание сред българите и да им сочи пътищата за тяхно веществено обогатяване. Виждате ли, преди 150 години тези хора са разбрали, че без образование и наука няма веществено обогатяване. И са вървели по този път. Сега политиците и обществото разбрали ли са го това? Знаете ли, много ми е криво да го кажа. За съжаление, хората, които поемат ангажимента с да управляват държавата, не обръщат достатъчно внимание на науката. Ето сега, например, в програмата на сегашното правителство е залегнал следващ приоритет образование. Прекрасно нещо. Но образование без наука резултати няма. Резултати няма. Къса се връзката. Вие не си подготвяте бъдещето по този начин. Какъв е проблема на България, според мене? Защо ние сме бедни? Какъв е? Ние не произвеждаме стоки с висока добавена стойност. Нашата икономика е суровинна икономика. Изнасяме си минералните ресурси, изнасяме си зърното, без да го преработиме. И всъщност, това, което в момента приказваме за голяма част от нашата индустрия, това са така наречените производства и шлеме. Някой е дошъл и ни е казал да правиме тук някакви малки сензори за коли, някой е дошъл да ни правиме нещо друго, но завършен продукт с висока добавена стойност ни няма. Тук сигурно бизнеса веднага би контрирал: добре, академик Воденичаров, не произвеждаме стоки с висока добавена стойност, но какво пък звената и институтите на БАН са допринесли за това да произвеждаме такива? В България има много пречки това нещо, тази сватба да не се е случила. Защо? Какво пречи на тази сватба? Ще ви обясня.
Ние имаме наши индустриалци, които са доста успешни, почнали са почти от нищо и които развиват сериозни производства. Ако ние искаме с тези индустриалци да си сътрудничиме, говоря държавни институции, като например като БАН или като университетите в България, на България липсва един закон за публично-частното партньорство. Ако ти направиш, аз например като съм бил изпълняваш длъжността или директор на моя институт или председател на БАН, не мога, нямам рамките, с които мога да стигна с една нормална договореност с един индустриалец, кое е неговото, кое е нашето. По какъв начин аз ще кажа, че като съм приел някакво предложение и съм предложил мои услуги, аз не съм ощетил институцията, която представлявам. Самия работодател от другата страна има гаранция, че той като ще направи ини вложения, ще получи един качествен резултат. И това липсва на този закон е едното нещо. Второто нещо, което е, в българската наука в момента пари се дават, но се дават пари на калпак. Какво означава това? Ами, горе-долу, за всяка област на науките да има някакви пари за научни изследвания, които не са много. Проблема е такъв, че ние нямаме едни национални цели, 3, 4, 5 национални цели, на които държавата да каже всеки учен, който ще работи по тези 3-4 национални цели, държавата с цялата си финансова мощ застава за това. Тогава учените, които попадат в тази класация, ще знаят, че при тях ще има съответните хоризонти. Но искам да отбележа другото, че учените, които работят свързани с българската духовност и с българската култура, не трябва да бъдат отстранявани от това държавно финансиране и то добро държавно финансиране. От тях няма как да искаме финансови резултати. От тях има духовни резултати, които са по-важни. В много случаи са по-важни. И една такава държавна политика е наложително вече да бъде взета и да има някакви резултати, защото вижда се, че имаме много кадърни млади хора, които обаче поради това, че сега един учен в БАН ще вземе към 600-700 лева месечна заплата, ако му предложи някой три пъти повече, ще забрави за БАН. Академик Воденичаров, въпреки че все още няма закон за публично-частно партньорство в България, все пак някои институти на академията започват и в последните години показват, че могат да се сътрудничат успешно с бизнеса. Да, но това са случаи, които са като добра практика, но не са много. Те не са достатъчни. И не е насочен ума и таланта на българските учени към решаването на сериозни национални проблеми. Ресорът иновации и младеж ще бъде за България в новата Европейска комисия. Мария Габриел вероятно ще го оглави, почти сигурно. Според вас България ще се възползва ли по директен и индиректен начин от това? От самия факт, че ще има повече говорене за наука, за образование в страната, за програмите, по които могат да се подпомагат тези области? България, за да бъде успешна в това направление, първо трябва да се реши въпроса с възпитанието и образованието на младото поколение. Значи не може в университетите да постъпват младежи, които не са добре подготвени. Проблема и в училищата, и в университетите, според мен, е един. Ученика и студента носят парите. Което означава, че от срещата страна учител и преподавателя някак си е принуден от собственото си бъдеще да не държи много на качеството. А всъщност цялата система трябва да се пренастрои. Парите отиват при качеството. Ако се реши въпроса с възпитанието, образованието, тогава нещата ще почнат да издържат по друг начин. И загуби се престижа на научната дейност. Някак си има такива ини хора, които са влюбени в науката и въпреки всичките тези недобри условия, продължават, настояват, развиват се. Тази професия трябва да бъде издъгната социално в обществото. Но тя ще се издигне,
когато вече имаме едни национални цели и се знае, че парите за наука отиват за развитие на обществото. Ето, темата ни сега е 150 години Българска академия на науките. Бихте ли споделили, академик Воденичаров, бихте ли запалили искрата у хората, които искат по някакъв начин да се ангажират, да се действат, да си партнират с научната общност в България? Какво е направила БАН през годините? За какви така по-сериозни и големи открития е допринесла? Ами, вижте, още в края на 30-40 години академик на Платанов открива фотоефекта, базата, която се сеща цялата копирна техника. Не искам да се връщам към това, което академик Странски и след това и Каишев и групата около него по въпросите на кристалния строеж. Не искам да се връщам към това, което академик Балевски, който е мой професор, с неговата разработка за метода за зелене с противоналягане, направиха революция в технологиите зелени. Не искам да се връщам за академик Румен Цанев в областта на рубиноклорска киселината. Българите трябва да знаят, че много от големите постижения на нашата индустрия през миналите 60-70 години са генерирани в академията. Ядрената ни техника започва от Българската академия на науките. Значи, първите ръководители и строители на АЕЦ Козлодуй са български учени. Интернетът е внесен и въведен в България от учени в БАН. В последното десетилетие, има ли такива проекти, които бихте отличили? През последните години такива мащабни проекти, защото държавата не стои за тях, не мога да кажа, но има много добри разработки в областта, например, на полимерите, в областта на химията има добри разработки. Не искам да говоря за колегите, които работят в областта на информатиката. Какво се случва там? Ами, първо те държат едно много високо ниво и правят нещо, което е много полезно и трябва да се знае. Още преди 10 години те направиха един ученически институт, който подготвя всички наши участници в международните олимпиади. Направиха така, че суперкомпютрите навлязаха в България. Вече се говори за трети голям. Ние тук ставаме един сериозен хаб на всички тези области. Не искам и да прескоча това, което се работи в института, който аз работя по металознания в областта на националната сигурност. Колегите, които работят по космическите изследвания, продължават да правят апарати, които летат в Индия, Корея, Южна Корея, не в Северна Корея. И много са нещата, които се правят, но аз искам да ви обърна внимание върху следното. Преди 4 години в академията започнахме да мислиме кой е проблема на България, за което ви казах, липсата на дългосрочни национални цели. Кажете, да. Националните цели в България, във всяка област, ние се нуждаем от една много сериозна реформа. Като почнете от демография, здравеопазване, земеделско стопанство, образование. Тези реформи ще бъдат изключително болезнени. Ние не можем да се движиме по този начин. За да почнат тези реформи, трябва да има едно много сериозно обсъждане. Ние разработихме ни материали като национални цели, но от последните няколко месеца дадохме възможност на колеги, като академик Атанасов, стратегия за устойчиво развитие на земеделието, в която участват над 20 професора в областта на земеделието. Извода за мен от тази книга е такъв. Българският народ е болнав и е болен по принцип. Една от рецептите е българин да почне да бъде хранен с български произведени продукти. Генетика Атанасов казва следното. Ако ти се храни с продукти от местото, де си расъл, ще живееш по-дълго и ще бъдеш по-устойчив. След това колегата Карафилов разгледа въпроса с горите и горското стопанство. Академик Трайков преди две седмици издаде стратегия за възможните промени в здравеопазването, в което призовава да дадат възможност на лекарското съсловие, на хората, които са подчинени на Хипократковата клетка, да седнат да кажат какви промени са възможни в момента да настъпат за здравеопазването. В момента се готви материали за националната сигурност и за разпределението на работите в общините и в областта на индустрията.